Уважаеми зрители, прекъсваме редовната програма за извънредно метеорологично съобщение. Според последните анализи на Националния метеорологичен институт се очаква утре рано сутрин да навлезе интензивен студен фронт, който ще донесе съществени снеговалежи на голяма част от страната. Мама! Никола! Какво е това викане, бе? Дете, човек не може да се направи една сума спокойно в този дом. Какво сняг? Какво си се равнихал така, като шилатаря си спечелил? Мамо, на мен разбираш по телевизията каза, че има всяко рано до първата минута на утринта. Не разбираш ли какво значи това, че е бяло, мамо? Бяло! Снег! Мамо, снег! Ай, Господи, помагай, чаква такава драма. Един сняг ще вали, нали така ми нормално е. Ама ти се държи и сякаш ще падат бобули от небето. Пресъри и викаш, че ще ме поудеш. Не мога да спра да викам, мамо, това е най-хубавото нещо, което може да се случи на човек преди училище. Аз ръбен от вълнение. Абе, хора, какво става тук, бе? Аз едва влетох в блока отдолу в фуда и едни съседи ме гледат като да съм извършил престъпление. Кой вика така, бе? Тати! Утре ще вали сняг! По телевизията го казаха! Истински снег! Дебел! Як бял! Може би дори ще има снежки топки! Чакай! Сняг! Утре! Сериозно? Или пак си се объркал и слушаш реклама? Не, тате! Не! Имало извънредно съобщение, метеоролозите са го казали! Ще да натрупа и да е студено и да бъде бяло! Това разбирам аз за живота! Сняг! Никола, мате мълче! Това трябва да го посреча като хора! Да крещи мака! Ама аз съм урута, нали? Аз съм тази, дето се е изнервала. Не, вие не ме разбирате. Утре в 6 часа ще стоите пред вратата полузаспали, мръснащи и ще викате: о, защо въобще се зарадвахме на този сняг? Ето това ще казвате. Не, жена Никола! Снегът е моята сила, моята душа, моята атмосфера на радост. И моята, аз имам успех собствено с един прозорец се жака първата канала, плюши на бяла капчица. О, хора, моля ви, отутре ще ходите като муми. И после аз се съдах, където не разбира. Мария, защо не си останах в Мадрид, а? Поне там като Мария жешо с нея лудост. Мамо, моля те, не руинирай ентусиазма. Атмосферно налагане ли? Че откъде знаете такива думи, бе? Вие тези дек чакате и се скарвате метеоролози. Добър вечер ви казва. Простете ме, че съм уморена и искам тишина в собствения си дом. Добре, мамо, не сме си тихи. Татко, мислиш си, че може да направим 7 човека още преди училище? Ако сега да добре може да се идваме в 5:30, може да и 7, може да бъде първият в всеки квартал. Да, първите в квартала. Първите в улицата си сте. Поне съм в другата стая. Отивам си в другата стая, бе. Тате, нали сте на утре ще бъде сняг, нали? Може да излезе да направим за човек заедно. Чуя, че е много бяло и красиво и просто не мога да спра да мисля за това. Да, Никола, аз се вълнувам. Но знаеш ли, ако се научи да чакваме малко, ще можеш да се наслужиш на всяка минута още повече. Понякога радостта е по-сладка, когато сме търпеливи. Разбираме ли двамата, но живота често научи, че хубавите неща идват, когато сме готови да изчакаме. Когато се научим да сме търпеливи, радостта е още по-голяма. Сега може да се успокоим и да се подготвим спокойно за сутринта. Да, точно така. Знам, че е трудно, но ако останеш спокойни сега, утре всяка минута ще бъде специална. Мамо, ти си права. Може би ако изчакаме, утрешният сняг ще бъде още по-хубав и ще може да се забавляваме повече. Точно така, Никола, когато знаем как да бъдем търпеливи, всичко става по-хубаво. Дишайте дълбоко и се опитвайте да се успокоите. Да, тате. Ще чакаме и да се оставаме на момента. Да, сякаш този урок по търпение е само за твой контрол. Вече малко тежко. Какво? Слушайте ме добре! Как двете нагадно, че не ме слушате? Аз опитвам да ви науча на нещо важно, а вие се държите така, сякаш ме предемервате! Не, мамо, просто се вълнуваме, искаме да се забавляваме сега. Да, жено, не е за да те предемерваме. Просто понякога ни е трудно да сме толкова спокойни. Доволно! Вие ще е писал това! Вие в главата си мислите, че можете да ме контролирате и да ме подсъдявате! Аз съм кралицата на този дом и ще се уверя, че това се знае! Вече няма да мълча! Да, Никола, може да си позволяваме тихо или поне за кратко. Това ще ни държи развълнувани за утрешния сяк. Да! Пада снег, вълнение,
Господи, точно този сняг направо не се търпи това. Знаеш ли какво? Аз мога да предположа, аз мога да предпретая шумов тъп, лайнарски шум! Повече аз ще ги разбия тя веднага! Я си гледай работата! Слушайте ми двамата, всичко, което се опитам да ви обясня, не е просто да ви контролирам. За да ви науча на търпение, уважение и отговорност. Всяко действие, всяка минута, всяка месец, всяка вълнение. Всичко има последици. Не можете просто да мислите, че светът е ваш. Разстои във вярвата, че всичко може да дойде за всички, когато се научиш и да чакаш. И докато не да разберете това, ще продължава да ви предподарявам урока. Сега, мълчание и уважение, моля. Мамо, не разбирам. Не! Ти си мислиш, че разбираш, а нямаш представа. Търпението не е слабост, търпението е сила. А вие си мислите, че можете да изтърпявате по всяко време, да викате, да се разврясате и някаква отговорност. Жено, как може само такова така? Ти се прекара! Не може да търпя повече твоя картоф! Всичко, което казваш, не го разбираме или поне не трябва да се прилага така! Как не осмеляваш да ми говориш така? Аз съм кралица на този дом, всичко е по моята воля! Доволно е! Не мога повече! Вие се държите, като че светят е само твое! Никога не трябва да получава такава насилие! Тате, спри, моля! Не, Нико! Сега трябва да се научи на роки на майка ти, че има граници, всичко има граници, ако трябва ще се защитя. Аз съм кралицата, всичко е под моя контрол! Доволно, стига своя контрол, семейството е заедно за да се подчинява на твоята воля! Как може? Как можеш? Това не е справедливо! Никола, всичко ще бъде наред. Сега трябва да разберем, че семейството не означава контрол, а уважение. И че всеки има право да се защитава. Тата е сняг. Иска много да излеза. Не можете! Всичко е по моя контрол! Снегът, музиката, всичко вие да разбирате! Да! Снегът идва! Всичко идва! Ще ходим на мъка! И ще трябва какво си искаме! Ще бъдем за човек! В средата на нощта ви покага си да се шайде! Да! Всичко е начин! Музиката, снегът и да се не можеш да разбереш! Стоп! Доволно! Вече не мога! Вече е прежде да успокоя душата си! Всичко е моята воля! И вие ще го разберете! Мамо! Това е за забавление! Сегата е за всички! Всичко е заедно! И доволно ето твоята воля! Не мога да разбереш! Семейството е заедно! Всичко, което правиме за нас! Как ще осмелявате? Всичко е моята воля! Ще ви науча на урока! Ти си майката! Слушайте ме двамата, вече не мога всичко, което се опита да ви науча, вече да разберете, че радостта е в търпението, че контролът е сила, че уважението е най-голямото приключение. Всичко, което правите, има последици. Всяка минута, всяка музика, всяко вълнение. Не можете просто да мислите, че светът е ваш. И докато не научите това, ще продължава да ви преподава урока. Радостта, снегът, всичко за всички, а за да не... Добър вечер, уважаеми зрители! Днес искаме да ви уведомим за прогнозата за времето през утрешния ден. Първо искаме да се извиним за евентуалното объркване, но истината е следната. Докато по-рано нашите източници и модели сочат възможност за сняг, всъщност ще имаме ясно слънчево време. Слънчето ще грее ярко, температурите ще бъдат приятни, а снегът, който мнозина очакваха, няма да се появи. Отново се извиняваме за всякакви неудобства и ви уверяваме, че утрешният ден ще бъде слънчев, топъл и приятен. Насладете се на слънчевите часове и се подготвяйте за прекрасен ден без сняг. Повтаряме, няма да има сняг, а прогнозата е слънчева. Съжаляваме за предишната информация и ви благодарим за разбирането. Това е веселата прогноза за утрешния ден, слънцето при най-ясно небе. Благодаря, че останахте с нас. Как така? Слънчево? Аз толкова чакам всичко човек и всичко да е бяло. Ох, разбира се, още едно разочарование. Всички очаквания, всички планове, а всъщност ще бъде топло и слънчево. Поне ще може да излезе навън, но снегът вече го няма. Може би ще трябва да измислим много забавление. Не!
всичко бяло, сняг. Може да се човек, това не е честно, бе. Добре, сега видяхте ли, сега ще ви убия, а сега ще ви разбия всички, защото се направите в тази улица да не е причина. Сега пътина,